Ще тръгне. Окей, здравейте, дами и господа, ще играем Team Fortress 2 с приятеля ми Димчо. Ще играем от различни отбори, за да може да се убиваме. Кажи здрасти на нелагащото. Здрасти, нелагащото. В момента го направи нарочно, нали? Ко е? Това. Да лагаш. Вей, вей, вей! Ай, шпиончо! Ника дърник! Заклаха го. Това ти ли си, бе? Не. Бе, тос ми решава сега, бе, как ме стреля, какво става тук, бе? Петака влезе. Има без пиштов. Петко, заглюш. Да. Заглюш или банш? Разбрано? Не. Заглуших. Не, не си. И че ма... И че продължава. И че продължава да се... Продължава да се злоби тус. А, не бе. Има ли някой човек от твоята? Пръщиш глива на змей. Днес. Петко Иванов, в момента играе Брахала. Сама съм. What? А, знаех си, че тус е човек, бе. Що не го застрелях от пъче? Кой? Няма никакъв друг човек тук. Ами иначе има, това е някакъв бот шпионин. Който сега го подпалих. Филип 04. О, не. Нали ти не завладяваш точката? Не. Аз си екипирвам... това. Какво? What is this? Трябва да ми виж какво ми е на пайрато. Това от Хелуин сервера. Вей, то с Уилям ги разцепи, бе. Къс глед... Виждаш ли Уилям, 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 Уилям? Виждаш ли? Ау. Това бол... Изпенсам да... Като звалиха, бач! Аз видях! Видях всичко! Много хубаво. И че ма и луче. А, не бе. Свинчо. Да пропусна. Вей, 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 си пак ама. Видям. Виждам аз. Добра смърт. Да, добра смърт. Шта смърто са месия. Да, давай. Това сега не е шпионен, нали? А, и шпиончо, аз как си знаех. Аз да не съм някакъв нуб. Да. Че да не знам, че си шпионен, да, да. Теб те разкривам почти... Когато не си използваш диатрингъра, те разкривам винаги. Те разкривам винаги, аз пък винаги. Сигурен ли? Да. Оу. Тези си интрета. Тази са интрета. Ма хващат ли динада? Какво? Винаги ма хващат в изненада тия сентрата. И при мен така. Който се боляха. Мама. Как ма причаква онзи? Кой? Едно хеви от вашата. Много хубаво, че причаква. Коста! Добре, как ма лъчи сега? Кеф. Име рак. Как ми го заби, инженера? Направо ужас. Та кво играй? Space War. Пак е това. А! Не, не мога. А, към? Сега си екипирвам на всички герои това. Турбата. Да. За сега не е смешно е на... на хевито. Вей. Какво? Вей, сега ще видим на Америка. Франкенштайн. Да. Де познава, е? Нали аз го имам, бе? Ама ти си го екипирал вече? А, не бе. Окей, екипирах си всичко.
Бе, моите не влязоха във вашата къща. Пак къде си? Там дец лънци ни огря. Бе, призрака за малко е да ма стресни. Призрака. Оуш. Само... Хареса ли ти? Димо. Много. Адски много. Изключително много ми хареса да се знаеш. Някой ми гръм на тиквата. Бях под една тиква. Хевито. Ще му убий хевито. Дай ли? Бима хевито. Бонг! Бей! Това беше много добро. А, не бе. Защото не те почакам, нали? Да. Ти ли беше медика, бе? Кой друг? Ма как бе, медика ма лекуваше? Я, бунзаба. Бере, то си е явно от нашата. Добре, аз съм зад призрака и той има стресна. Много хубаво. Как? Ух! Това заболя. Да знаеш, онзи там е шпионин. Онзи там е шпионин, който го виждаш на стълбите. Тей ли? Дин! Оставим на малко живот. Ще е яко, ако и ние можем да стреснем духа. Щом той може да не стряска, значи и ние може да го стряскаме. О, да. Там, дето логиката не работи по този начин. Да. И как ме подпали, бе? Никадърник. Това ти ли си, бе? О, това забра. Ти ли беше пайрото, бе? Въй... Така ли ще играем? Добре. Стоп. Пак не. Добре, бе, аз го подпалих този, защо не умря? Аре, ти колко живот имаш, бе? Ами аз се излекувах, бе. Кога? Вчера. Ядох си витамници. Так вот... Аре, бе, то с ним умре! Да си знаеш. О-о.
То с твоя много се зарадва нещо. Бе, моето хеви напредва. Бе, хевито ми... Хевито ми разката вашите. Като каза това не мре, мисля си го това за те всеки ден. Казах това не е добре. А, аз чуш, това не мре. Това не мре. Това не мре. Смега странния. Вижте кой го... Ви мислих, че то скат си ти, бе. Вей. Приспаха твоя скалп. Бежам. Вей, сензорната тълби. Бежам. Защо не чу... Защо винаги мериците подскачат толкова много? Защо мериците подскачат толкова много? Буи! Как ми го заби? Деп. Не, сега ще чуваме по-добре. Дима. Какво? Не, сега ще чуваме... Кут, кут, кът, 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 добре. Как бе? Това нещо много бавно ме убива. Паднах. Много хубаво. Ау, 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 ау. Ти разумеш? Шпион ли си, бе? Мислех си, че няма заблежиш. Аз те видях, аз видях син... Син инженер. Остави да не го забележа. Надях се да не ма заблежиш, наистина. О. Добре, бе, учих тавтиквата, що не умря. Кой казал, че трябва да умирам, бе? Аз. Добре. Шот мак кефи, бе. Йей! Обаче, Димчо, трябва да си изтеглиш тази игра. Брайн, бред. Да, много по... много яка. Тя е тъфа. Тя е... играта е създадена от създателите на Тъфа 2 и Антърнет. Тоест не... нещо... Тук като Тъфа 2 Антърнет. Търнет. Търнет. Тъфа 2 Търнет. Не бе, само търнет. Докато са опърна и мъртъв. Трябва да се отърва от тази картечница рано или късно. Късто, късто. Колкото по-късно, толкова по-добре. Поне за мен. Викъв хетчут тя набих! Не си дикъв хетчут тя набих. Тай ли?
Няма стрелять, бе. Убейте медика, не мне нужен. Е, нечестно хеви. Нечестно хеви, остави ме на 9 живот. Ха-ха-ха. Умрах. Умерах. Има уби странично хеви. А, нет. Така не бива. Сивирте, как глявите я до един? Нали не се, кой си мисля, че се? Кой? Да. Просто някак, това са две хеви, това съм един демоман. Ай, някой да ми обясни как, как мога да оцелея. Киме, ела, ела. Пожелавам духът. Бей. Ето с хевита направо. Ой, сега сме и последен. Аре, бе. Няма толкова живот скаута. Мен маркуваш медик. Така ли, бе? Да. Вече не ти. Значи. Да, ти ще ме учиш от так... Вей, тук има сентри ли, бе? Ай, ей, опитах се да за... Опитах се да заблудя сентрито. Като... Мен се получа. Мхм. Аз съм скрит. И не съм шпионин. Сам да кажа. Ще ма стресни ли духа, да? С гърб... гръб ма стресна. Я... така и... Бай, как у меня. Сколько часов? 5:10. Добре. Котка. Не. Ну ты. Да-да-да, две хевита ми влязоха. Ти си медик. Ми какво да съм, бре? Ей, кой ма стреля, бе? О, няма еш пиене, как се промъкна. Как е? Да, от такава дистанция ще ма заби инженер. Естествено. Поне те видях де си. Тъй ли? Мхм. Ти ли кой ще е с още един мерик, едно хеви? Добре, добре, с толкова с много ма стреляха, пък за края ма уби сензорната картиница. Ай, това как ста? Сам сурен. Я сама хапка. А, виж го, ти ще... Да, шо. Защо зота че сам вишо? Кое? Някой екзиран като мен да сапка. Да дама на ръка. Е, питаш ли ма мен? Майма заподозряха.
Да, заподозряха ме. Тук са бъде стрима инженери! Няше как бе. Е, поне унищожих една картишница. Ама четирима инженери, това е вече прекалено. Искаш ли да поиграем малко Prop Hunt? Аз това пак аз нямам мапове тук. Да, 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 стреляй ма, стреляй ма. От йод. Да, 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 хевито ми се промъкна. Да, остави ме на 13 живот. А така бе, моето хеви победи. Чакай, и ти ли си инженер? Не, ти си мери. Ти пък си шпионин. О, добрим сега. Кой ще спечели? О, вим са! What? Как ма убил е? Вие ви колко сте му... Ами, това хеви го лекува 2 мерика. И нашите хеви го лекуваха 2 мерика. Елате ме, елате ме. Някой от вашите съм убил. А, убих това. А не. Не ме лекува е бе, нека дърник. Ще подпомогна за убиването ми. Същото. Каква е разликата? Штурм! Аре, штурмувах едното хеви. Вей, червените ни разкатаха. Какво? Червените ни разкатаха. Супер. Има за кола отзад. Е, някой те уби. Не. Не, не. Това ти ли си? Това ти ли си? Гърба си, не. А, това не си ти. Не, там гърба си. Усетих как се блъснах. Това не си ли ти, бе? Кой? Един войник. Не. Червен шпион, само че да ги взирам като войник. Като зим войник. Какво прави тус медик в момента? А, добре, безсмъртен съм. Стой го. И това хеви обаче продължава да ма стреля. Добре, бе. Какво стана? Защо? Що стана черно, бе? Според теб, защо? Защото има кълкълчи смисъл. Ууу!
прямо виж какво излязох на ония инженера. Ма накрая ме уби. Ко става, нищо? Махам се. Ти как се промъкна, бе? Некадърен инженер. Лесно. Що си мъртъв, бе? Некадърен демоман. Сега ще подпукам аз. Не. Знам кога. Сега ще подпукам аз. Как? Не му хрям. Аз покадах. Не ти дава. Ама накрая ми даде. Да. Има па сам. Ами лекува има, бе. Две хевита! Вижте, трима червени, бе. Това е нечестно. Значи, окей, хора, това беше от мен. Довиждане.